наша първостепенна грижа е теорията. И третото много важно нещо, за което, нали, пак казвам, реда в който ги изброявам, не е този, в който ги казах в началото. Третото много важно нещо е светлочувствителността на матрицата или лентата. Но, нали, пак казвам, никой не снима вече почти с ленти. Има хора, които още снимат с ленти, но масово хората снимат дигитално. Стандартът ISO или ISO, нали, зависимост от това, от коя част на мазето сте. ISO стандартът представлява, нали, репрезентва това как матрицата реагира на светлината. Абревиатурата ISO значи International Organization for Standardization, или преведено на българишен — Международна организация по стандартизация, която, нали, е най-големият международен орган за разработване и публикуване на стандарти. Като цялото това нещо е основано в Лондон през 23 февруари 47 година. Централният секретариат се намира в момента в Женева, Швейцария, и бля-бля-бля-бля, ако искате може да прочетете статията в Википедия, защото, нали, аз нямам намерение тук да ви чета сега разни работи. И което държа да отбележа е, че, нали, въпреки че ISO е акроним, въпреки всичко, нали, думата не е, защото ISOS на гръцки значи еднакъв. На времето организацията е била, нали, френска, която е била Organization Internationale de Normalisation OIN, и после на английски се обърнало на ISO, и му обещах вече няма да ви чета от Википедия повече, да. Разгледайте, ако искате статията. Ако не можете да намерите на български, намерете я първо на английски, после обърнете на български, така е най-лесно, я открих аз. И може да разгледате тук история, структура и дейност, да видите колко много работи всъщност са стандартизирани от тях. До момента търговските стандарти, според, нали, страницата, са 13700 някъде. Така че много от нещата, които знаеме в съвременния свят, освен стандарта, нали, за светлочувствителност на матрицата и на лентата, са ISO стандарт. Като в това число, например, влизат, както вече казахме, светлочувствителността на матрицата или на лентите, ISO изображенията, които са за записване на дискове, предполагам сте ги виждали, да, нали, лоуднем на Demon Tools един ISO файл, за да може да си ръцаме играта. Сещате ли се? Този ISO файл, между другото, се казва ISO 9660. Файлова система за оптична медия. И също така другото, което се сещам аз поне, е ISO стандарта, което е, нали, кабелите за аудиосистемите на колите, така наречените евробукси, тук в България ти викаме. Те пак от друга страна се наричат ISO 10487 букси, които изглеждат, нали, по този начин, всички сте ги виждали. Е, това, че им викаме евробукси, не е грешно, просто част от името е евробукса. ISO евробукса 10487. Вижте колко само излиза ви от езика, толкова плавно. Да, една камара неща Интернационалната организация по стандартите прави и стандартизира. Така че да, обратно към матриците да говорим таковата. Та едно време, когато всички фотоапарати бяха лентови, имахме различни видови ISO ленти, които практика значиха различна светлочувствителност на лентата. Което какво значи в случая? Ако имаме ясната представа, че ще снимаме в тъмна обстановка, ще си вземем по-високо ISO лента, като, например, 800, 900, 1000. А ако ще снимаме някакво по-такова, нали, навън на слънце, ще вземем 100, 200, нещо по-в ниските стойности. Бре, да, малко преувеличавам, имаме фиксирани стойности на ISO, защото, нали, цифрите са всъщност стойностите на конкретни неща. Това са стандарти, не може да си измислим, нали, примерно ISO 157, няма такова с нещо. Може да има до някакъв друг стандарт. Примерно размер, резба на болтове за, примерно, машинни болтове или нещо, нали, коренно различно нещо, извън темата на фотографията. Фиксираните стойности за лентата можем да видим тук в тази табличка. Гледайте, където пише USA, защото, нали, ISO стандарта не е единствения на тази планета, в Съветския съюз. Fuck you, други стандарти си имат. Да, да, стандартите, както виждате на ISO, са 8, 16, 24, 40, 50, 80, 100, 125, 400, 800, 1600. И ако не се лъжа, по-висока стойност лента на времето не е имало. Сега в, нали, съвременната цифрова DSLR фотография имаме и по-високи стойности, защото, нали, електрониката си електроника, мога правим каквото си искаме с нея. Виждал съм даже фотоапарати, мисля, че бяха Nikon, които могат да махнат ISO, което не знам какво трябва да значи изобщо. Това значи, че не може да има никаква светлочувствителност, това нещо. По принцип матриците си имат native ISO, което е, да речем, около 100, 200, нещо такова. Това заводско ISO представлява всъщност най-правилният начин, по който сензора работи. Оттам нататък вече електронно му набучваме стойностите и изкача шума в снимката. А за това ще говорим след малко. Този тип стандарт ISO говори за лентата и нейната химия, ако трябва да бъдем по-конкретни. Защото една лента се произвежда по различен начин химически и има различен, примерно, период на полуразпад на елементите, на разните неща, защото, нали, знаете, че лентата се обработва след като снимаме с нея. Тя трябва да бъде проявена. Тя се накисва там в разни разтвори, разни неща, в една тъмна стаечка, и накрая, нали, за проявена лента,
което можем да проектираме вече върху фотохартия и дъра бърз точа дъра, бавният и отекчителен ретро процес на фотографията, който за някои хора също така е много готин. Та една лента, за малко да се отплесна, се произвежда химически по един различен начин, за разлика от друг вид лента. В смисъл такъв, ISO 100 лента химически се различава доста от, да речем, ISO 800 или 4000 и така нататък. Вижте сега примерно какво пише тук в Wikipedia страницата, българската страница, за черно-белата фотолента. Фотографският филм представлява целулоидна лента, покрита със светлочувствителен материал, върху който се проектира изображението. Филмът е матрица, покрита със светлочувствителни микрокристали от сребърен халогени, които са разпръснати в полимерна среда, обикновено желатинова. В началото на 19-ти век, този сребърен халогенит е общо взето BFF-ът на ИСО-то. Количеството му и начинът, по който е разпръснат вътре в желатиновата среда, играе важна роля за това, нали, колко ще е светлочувствителен филмът. Обикновено бавните филми, за разлика от бързите филми, да, между другото, фотографите така им викат също така на филмовите ленти и матриците. Бавните ленти, като тези, които са, нали, 100, 200 и така нататък, имат много по-финна гранулярна структура, се реч много по-фин е разтвора вътре. За разлика от тези, които са по-светлочувствителните, с така наречените бързи филми, нали, с по-едра гранула. Представете си го последният глупав начин. Да речем, вие правите филм, разбърквате желатинов разтвор или пък разбърквате прозрачен силикон, няма никакво значение, и смилате кафена зърна, нали, да се представим в един шантав свят, в една паралелна вселена, че кафето е фоточувствително. Смилате кафето финно или пък го оставяте да е леко по-едро на мелачката и го разбърквате с силикон и го нанасяте върху парче, примерно стреч фолио. И това е филмова лента, представете си. Та, зависимост от това колко е финно смляно кафето, толкова по ще бъде ниско ИСО-то. Да, разбрахте ли ма? Това е един тъп пример, с който да разберете на какъв принцип работи филмовата лента. Не го правете това, няма да направите филмова лента с силикон и кафе, гарантирам ви. Та защо ба аджаба и джанам тази, разбираш ли, едра гранулярност прави така, че светлочувствителността да е по-висока? И много просто. Количеството светлина, което попада върху една голяма гранула, е много по-голямо от количеството светлина, което попада върху една малка гранула. Нали си говорихме достатъчно за светлината миналия път. Представете си, че тя е като паста за зъби. Имаме количество паста за зъби на квадратен метър. Една голяма гранула много по-ще бъде зацапана с паста за зъби от една много по-малка гранула. Абе, разбирате ли какви глупости ви говоря? Имам чувство, че правя едни такива правилни метафори и аналози, обаче на момент си викам, какви ги приказвам? What? Ну да, правилен пример ви давам. Представете си, че наистина, че светлината е паста за зъби. Имаме едно количество светлина, което е определено на квадратен метър, и когато имаме голяма гранула, тази голяма гранула хваща много повече светлина, отколкото малката гранула. Хайде друг пример ще ви дам. Представете си, че светлината е един печат, който е напоен в мастило, а лентата е бяла хартия. Когато праснем печата върху хартията, на един квадратен милиметър имаме много повече количество мастило, отколкото на един нанометър. Така че тук работата е малко като при обективите, за които си говорихме в първият епизод. Имаме количество светлина, което влиза през целия обектив, обаче когато му изрежем едно малко квадратченце от стъклото на лещата само, ами там светлината е много по-малка, защото по-голямата част от обектива е закрита. Принципът е един и същ, защото все си говорим за светлина, нали? Светлината не е длъжна на никой. Тя си знае нейното, тя си паста за зъби и не можеш да я разчекнеш и да я измучиш от пръстите ти още светлина отвътре да излезне от някъде. Имаме си количество фотони, което си е едикъв си брой там на микро, нано, турбо, гига, метър. Така много хора спорят дали това е вярно изобщо, дали ISO числото зависи от размера на гранулата. Някои хора казват, че зависи много от дебелината на целулозата плюс, нали, химията вътре. Спорове има колкото искаш на тази тема. Аз така съм го чел просто на времето, че размера на гранулата определя ISO числото. Ако някой знае по-добре от мен, моля да ме коригира, защото целта на мероприятието е тук да сме максимално точни в това видео. Черно-бялата лента е покрита с тази химия, която казахме преди малко, а цветната лента е покрита с същата химия, само че е на слоеве. Имаме, нали, циан слой, магента слой, жълт слой, УВ слой, бля-бля-бля-бля-бля-бля. Много мозък е изтекал в мислене за тази цветна лента, която вече даже не използваме. Из нея тема, разбира се, информация за това кой е измислил лентата колкото искаш. Според това, което аз съм чел с годините, нали, когато правих проучване за дисертацията си, установих, че всъщност лентата, цветната лента, 35 мм, е измислена от Акфа, нали, в Германия, обаче след края на войната технологията се разграбва, меко казано, и се праща половината документи в Америка, там кодък нещо си еди какво си правят, другата половина отива в Русия и така. Но в днешно време се води, че Кодак са разработили цветната лента, така че не ми вземайте моята дума за закон, направете проучване, прочетете, ако ви е интересно кой е бил първи, втори, трети. На Кодак първата цветна лента, нали, на Кодак версията се е казвала Kodachrome, а пък на Акфа се е казвала Акфа Color New, така че ако искате да прочетете, нали, допълнителна информация изнета за тези ленти, ето така се казват, направете ресърч. И разгледайте също така снимки правени с тези ленти, защото изглеждат много яко. Между другото, да вметна само, нали, аз много обичам да се разсейвам извън главната
тема, за която говорим. Цветна фотография, за разлика от това, което всички ние си мислим, е имало още от едно време, още откакто има фотография като цяло. Просто методите за правене на черно-бяла фотография са били много по-евтини, за разлика от цветните. Цветните би са били страшно трудоемки, особено когато, нали, в периода преди да се разработи цветната лента. Ако случайно някога сте се чудили защо на времето първите фотографии са били черно-бели, ами заради това. Хората първо са чудили как да направят така, че да уловят светлината, и са чудили какъв е бил разтвора, който реагира така химически на светлината. Дагеротипията и албуминовия печат са общо взето едни от първообразите на съвременната фотография, и те са улавили просто спектъра на светлината по един такъв флатнат начин, без информация за цветността. Защото принципът е бил следния, супер елементарен. Там, където имаме светлина, там химията почернява. Там, където нямаме светлина, остава бяла. И след като приключим с експозицията, която е траяла часове, фиксираме с някаква друга химия, нали, плочката, каменната или пък цинковата плочка или хартията или там с каквото сме използвали. И след като фиксираме вече да снимка. Макар и са цветовете не се знае. Така че да, ако ви е интересно и затова прочетете, защото да не става, нали, клипа преклено мега турбогига дълъг и да става с 200 части. Прочетете за дагеротипия, прочетете за албуминов печат. Албуминовия печат, между другото, това, което е интересно за него, е, че се използва белта от яйце, защото, нали, той също реагира на светлината. И да, любопитни факти, прочетете. Иначе обратно за цветната фотография, преди да бъдат изобретени цветните ленти, процеси за правене на цветна фотография колкото искаш. Както виждате, тук примерите са много. Три color processes, additive color, subtractive color, color sensitization, бля-бля-бля. Колкото искаш начини за правене на цветна фотография, която в повечето случаи е представлявало комбиниране на няколко черно-бели снимки за правене на цвят. Като едната целулоза е червена на цвят, другата е зелена, третата синя. Или RGB, нали, чували сте го това нещо. Основните цветове в спектъра на светлината. И по този начин с тези три черно-бели снимки, които сами в себе си носят информацията за всеки цвят, комбинирайки ги, правиме една обща снимка, която е цветна снимка. Да-да, цветна фотография. И ето тук виждате защо е по-скъпо. За една цветна снимка трябва да направим три снимки. Нали, чухте преди малко, казах ви какъв е разтвора. Сребърен разтвор. Сребърен. Сребро. Среброто, в принцип, пете и рита ми го по пътя, нали сещате? На времето, в щатите, когато е бил златният век на холивудското кино, повечето, да не кажа всички цветни филми, са били заснемани с така наречените Technicolor камери. Нали сте чували за Technicolor? Не е нещо, което не сте виждали. Накрая на всички филми до 90-те години отзад пише филм Дин Technicolor. Та първите цветни филми в щатите, като например Отнесени от вихъра, които са снимани с Technicolor камери, са заснети на този принцип. Technicolor камерата има три ленти, всяка лента с различен цвят, специален обектив, и това, което се случва отпред пред камерата, се заснема едновременно на три ленти, всяка с различен тон от RGB скалата. И после при продукция това нещо се прожектира обратно пак с трите ленти и се получава цветно кино. А филмът Отнесени от вихъра е от 39-та година. 1939-та година. 39-та. Дълбоко в ерата на черно-белата фотография. Обаче, нали, американците тишкари, ни правим цветно кино. Ни тук в България през този време, аз съм раждан 88-ма година и имам черно-бели снимки до 10 годишна възраст. Може да си представите за кой ти реч. Да, щатите, цветното кино е доста развито още от ранни ранини. Дори и моята любима анимация Том и Джери е заснемана в Technicolor. А имайте предвид, че първите епизоди на Том и Джери са прожектирани 40-та година, така че изобщо не е млада анимация. И айде стига толкова съм се отплесвал, говорихме за ISO стандарта и за гранулярността на лентата и за светлочувствителността и... Боже господи, като почна да говоря темите ми на разговор, които се движат в главата ми, са като някакви хиперлинкови в интернет страница. Може да се загубиш накрая. Та от всичкото това, което изприказвах в рамките на тези 7-8 минути, надявам се разбрахте, че ISO всъщност е чувствителността на лентата, която вече е останала като стандарт, нали, като класика, и се използва дори и при матриците и тяхната чувствителност. Там нямаме този сребърен разтвор, там имаме матрица от фотосензори. Като самата матрица няма ISO, просто фотоапаратът показва някакви ISO стойности горе-долу като ориентир. Разбирате ли? Смисъл такъв, в момента да речем ISO-то е 800. Си реч матрицата ще се държи като лента, която е с ISO 800. Просто инженерите така са решили, пък и фотографите така са си свикнали, няма нужда да се измисля нова стойност. Използваме си ISO, иначе трябва някаква друга мерна единица да се измисля, което е тотално безсмислено. Така че да, ISO-то си е все още ISO. Смисъл такъв, не е, обаче е. Да. Там имаме матрица от фотосензори. Дали ще е Байер матрица, дали ще е Фовион матрица, няма никакво значение. И имаме електрически елементи, които реагират на светлината по същия начин, както химията е реагирала, само че превръща светлината в електрически импулси. При Байер матрицата имаме, нали, пиксели, които са черно-бели пиксели, обаче част от тях са отцветени в зелено, част от тях са отцветени в синьо, част от тях в червено, и така общият брой пиксели прави, нали, на точков принцип цветна снимка. Фовион матрицата е малко по-съвременен вариант и малко по-съвременен
прочит на проблематиката. Имаме няколко слоя един върху друг, които реагират по различен начин и светлината преминава през тях, което горе-долу прилича малко на технологията при фотолентата. И смятам да спра до тук да говоря за матрици, защото не ми достига чак толкова много знанието да говоря по тази тема. Само това, което мога да ви кажа, е, че разликата между тези два вида, конкретно за които говорим матрици, е, че в Ovion матрицата има, да речем, 16 мегапикселов сензор, който репрезентва 16 мегапиксела в снимката. Докато Bayer матрицата, както виждате, има нужда от малко повече пиксели, които като ги събере да получи един пиксел, който е цветен. Нали, говорим се за някакъв композитен цвят, който е съчетание между всичките тези цветове, които виждате тук в основният спектър на светлината, RGB. Обърнете внимание матрицата как всъщност трябва да направи така, че да събере 4 пиксела, за да направи един. Имаме нужда да направим някакво пурпурно, което е композитно от, да речем, зелено с синьо и малко червено с бле. 4 пиксела трябва да съберат да стане един. И в Bayer матрицата имаме, да, принципа е следния, имаме 2 зелени пиксела и един червен и един син в един квадрант. И надявам се ме разбирате правилно, като ви кажа пиксел, че имам преди случая сензор. Защото имаме един сензор, който прави черно-бяла информация. Върху него имаме тази Bayer подредба на цветовете и по този начин правим цветната фотография. Проблематиката, между другото, е абсолютно същата, както при Technicolor камерите от едно време. Сам по себе си фотосензор, който да прави разлика между цветовете в спектъра на светлината, не съществува и поне аз не знам да съществува. Може да има някъде разработена технология вече, но това е класиката в жанра от 76-та година, ако не се лъжа, патентована от Bryce Bayer и матрицата изглежда така. За един пиксел отговарят 4 пиксела. 2 зелени, 1 червен, 1 син. Защо 2 зелени? И аз много съм се чудил, но според там инженерите обяснението е, че нашето око, човешкото, е много по-чувствително към зелените стойности и когато има повече зелени стойности е всъщност по-добре за снимката, но аз просто си мисля, че са били малко така, не са могли да го измислят какво да го правят последния четвърти пиксел, и си казали, айде пак зелено ще пляснем. Но това съм си аз съм идиот, какво разбирам аз от фотография. И тук само да вметна така като за последно, което между другото е много важно, така че отворете си хубаво ушите, какво ще ви кажа сега, преди да продължим да говорим за ISO-то, че този Bayer сензор всъщност е причината, поради която в повечето случаи, ако въобще сте обърнали внимание, ушите си купили 32 мегапикселов фотоапарат, обаче снимката ви изглежда една такава разпъната. Като имате в предвид, че говоря за хубавите DSLR, не говоря за разни сапонерки, които, нали, пише на кутията отпред, че са 16 мегапиксела, обаче всъщност са 4, които са разпънати, нали, цифрово. Говорим за реални хубави стойности от реален хубав скъп DSLR. А, чакайте да кажем какво е DSLR, бе. Кога разбираш ли за какво ли не направих дъра бъра с точа дъра, обаче не е за най-важното. Та DSLR е абревиатурата на Digital Single Lens Reflex Camera, което, ако трябва да го приведем буквално, значи дигитална, еднообективна, рефлексна камера. Но ние на български му казваме дигитална огледално рефлексна камера. Защо обаче в случая инглишчетата наричат тази камера еднообективна? Отговорът е много прост. За тези от вас, които са по-млади от сиренето в хладилника ми, на времето е имало фотоапарати, които са имали повече от един обектив. Това е било така поради ред причини, една от която е била, нали, да сменяме обективите там, нали, да могат да се въртят примерно фиксирани фокусни разстояния, аварии, обективи, бля бля бля. Обаче, едно от най-важните неща е било, че през единият обектив е трябвало да бъде, нали, да се гледа през визиора какво се случва, а пък другият обектив е бил този, който реално проектира снимката върху лентата. С което искам да кажа, че с този вид камери, това, което виждате през визиора, не е било баш това, което ще излезе на снимката. Малко така по-вляво, по-нагоре, по-встрани. Такава е била инженерната мисъл на хората, които са правили камери на времето. Не са се сещали как да го направят, хем да виждаме през визиора какво ще се случи през този обектив, хем през този същият обектив да се заснеме същото това изображение на лентата. Просто инженерски не са се сещали как да го направят. При DSLR-ите обаче имаме така наречената пента призма или петостенна призма, която прави така, че пречупва светлината няколко пъти в ъгъл и имаме едно огледало, което препречва светлината да нахлуе към лентата. Когато е затворено, хем блокира светлината към лентата, хем ние виждаме през визиора какво ще се случи. Когато обаче натиснем копчето, за части от секундата не виждаме какво снимаме, обаче тогава не ни трябва. И штрак, светлината спира да се пречупва към нашото око и отива директно към лентата. Та-да! Един обектив. Гениално. И именно за това му викат еднообективен рефлексен фотоапарат, нали, single lens reflex камера. На български пък ние ги наричаме огледално рефлексни фотоапарати, защото, нали, това също е вярно. Те са си огледално рефлексни фотоапарати. Имат огледало вътре, което се премята, както казахме току-що, и рефлектират разни неща в него. Да, всички модерни цифрови фотоапарати, които са, нали, с огледално рефлексен механизъм, се наричат DSLR-и или цифрови огледално рефлексни фотоапарати. Старите фотоапарати, които са лентови, като например зенитите, които са били така много популярни тук в соцблока, те са си SLR-и само. Мисъл, огледално рефлексни фотоапарати. Без цифрово, в тях няма електроника. Такова. Така че да, тук внедрявам един такъв без да искам лекичък кривоговор рубрика. Такова. Като кажете SLR, можете да кажете купих си цифров SLR. Можете да кажете купих си DSLR. Не може да кажете обаче купих си цифров DSLR. Да, тафта.
аналогия, разбирате ли? Имаме също така бридж камери, имаме и мирорлес камери, които са общо взето същата електроника, само дето няма вътре такова механизъм. Така че умирам от смях някой път с хора, които нали, в примерно в OLX продават фотоапарат, който е мирорлес и са описали много добре така в описанието на колко ползи е апарата. Например, ето конкретен пример, онзи ден гледах в OLX един човек продаваше Canon EOS M, което е мирорлес версията на 700D. Мисля, такъв същият апарат е, просто няма вътре огледало. И е малък, и е лек, и е преносим. Пич, то някой се изтърка вътре в този механизъм. По принцип се вълнуваме на колко ползи един фотоапарат, когато е механичен, когато е DSLR. Когато е мирорлес камера, тя е вечна, освен ако не си я хвърлил в морето. Нали, тогава ще ме вълнува дали ни продаваш някоя друга камера, която не е плувала с русалките. Та това значи DSLR, да знаете, това е абревиатурата. Значи SLR е огледално рефлексен фотоапарат, цифров огледално рефлексен фотоапарат значи DSLR. Та когато сте си купили хубав DSLR или какъвто и да е там фотоапарат с Bayer матрица, трябва да знаете, че когато имате 32 мегапиксела, всъщност имате реални 16, защото пробайте да го отворите в Photoshop изображението. Намалете го два пъти, нали, по две, да речем, че резолюцията му е 1024x768. Направете го на 640x480 и ми кажете дали реално сте загубили някаква информация там в космите на веждите или пък там, където се чете някакъв дебен текст, дали реално е станал по-нечетим. Гарантирам ви, че разликата ще бъде една такава почти нулева. Ако намерите някаква дребна разлика, това ще бъде заради пропорцията, нали, 4:3, 16:9, зависи какъв ви сензора като размер. Ако е някакъв паралелепипед на форма, със сигурност малко ще загубите от детайла, защото все пак, нали, едната страна А не е като страната Б на размер. Ако сензорът е квадратен, да речем, прави изображение 6000 на 6000 пиксела, като го намалите два пъти и стане 3000 на 3000 пиксела, ще видите за какво ви говоря. Така че да, ако искате изрежете едно квадратно парче от снимката на вашия фотоапарат и тогава направите този експеримент, за да бъде реален. И да. Даже айде, знаете ли какво, понеже много ви обичам анално, ще направя експеримента вместо вас. Ето тук е една снимка, която аз съм правил с моят фотоапарат Canon 650D, който ако не се лъжа 16 мегапикселов и тук нали съм снимал хора на море, като съм бил. Това ако не се лъжа е шофьорският плаж, бившият до дюни, ако не се лъжа, това са дюните. И ето сега ще зумним, тук вижте какво пише, на 100% ще зумним снимката и това е снимката на 100%. Айде ще зумним на 200, вече се виждат леко пикселите. Прави ли ви впечатление как нали, деца вика снимката на фокус? Не съм нещо да кажеш, не съм направил на фокус. Прави ли впечатление, примерно е тук, как камъчетата, т.е. не са камъчета това, а са мидички, как мидичките са едни такива мазнички. Иска ви се да му дадете един шарпен малко, нали, на ето, и да стане малко по-, даже не един, ами няколко пъти, така да му дадете, да се видят хубаво да се изострят. Ох, че ужасно стана. И така ви се иска да е малко може, нали, хубаво да се изострят и да се виждат. Обаче, не е така, именно заради Bayer матрицата. Сега, сега ще хвана квадрат, ще направя. Оп, задържам Shift на Photoshop, за да стане, нали, квадрат. C, Enter, два пъти и го кропвам в резолюция, става квадрат. Ето един перфектен квадрат. Това е изображение, което е 3456 на 3456 пиксела. Защото, нали, матрицата по височина е с такава резолюция. Зумваме на 100%, нали, и си правим изводите. Ще запомним, примерно, някакви детайли. Тук, нали, където са хората, това е леко извън фокус, но фокусът, ако не се лъжа, е тук някъде така в тези камъчета. Запомнете тези камъчета. И правим следното упражнение. Adjustments. Т.е. глупост приказвам image size и нали, тук където преди малко видяхме каква е резолюцията. Правиме следното. Намаляме го на половина. Айде, защото съм тъп, ще използвам елка да разделя това на две. Като гледам е четно число. Въпреки че можем да използваме и сантиметрите тук, ако искаме. Или просто да намалим резолюцията, която е 72, да я кропнем на две. Примерно 72 dpi, ще го направим на косапада. 36. Но както и да, ще го направим с елката. Калкулатор. 3456, нали? Да. Делено на 2. Ай туй. 1728. Окей. Okay. И това е пак снимката, както виждате, вече сме я намалили два пъти. Нали, ето, ето, е така. Ще го направим на 25% зум. Нали, това е преди кропа, това е след кропа. Цък, цък. Нали? Ако не ми вярвате, математически това е два пъти по-малка снимка по диагонал. Вярвайте ми. И зумваме пак на 100% и какво стана? Нещо да сме загубили някакъв детайл. Ето копираме тия камъчета, да им обърнем внимание. Копираме ги в нов файл. Малко ще разпънем тук и така да има, нали, пространство за следващата проба. Връщаме преди да сме намалили изображението. Горе-долу се ориентираме в същото... В същото... Кузехме, бе.
това, с пухчето. Ето тук. И вземаме, ето е това същото нещо. И го пренасяме. Сега няма значение дали баш с точност до пиксела ще хвана това, което ми трябва. Да. И го разпъваме така, че да е горе-долу пухчето същия размер, като, като снимката. Туй, е това тук, нали? Е, туй тук. Е кропната версия и, нали, направено да е по-малко два пъти размерът, а това е оригиналното. Това ли е? Това е, чуш, че съм фанал нещо различно. Георги, е фанал си другото пухче. Ей, тъй много са дразна, значи като си объркам приказките. Значи, на всичкото отгоре казах обратното. А, добре, айде, наново правя. Набързо. Значи, ето е снимката. Image size. Правим го този път по този начин, за да видите как става. 36. Оп, два пъти по-малка. Тук виждате ли какво става? Същата стойност. Защото, нали, тук намарихме резолюцията. Pixels per inch. Кратно на 2. Окей, сега. Хващам една проба. Ей, тук е така, тия тривички работи ги центрирам. Копи. Нов файл. Ели къде? Правя още малко място да има. И връщаме обратно на оригиналната такова големия размер снимка. И фащам горе-долу същият размер. Копи. Така. И го слагам ето тук така. И излиза много голямо. Добре, преди да го сложа тук така, този размер, който е намаления, ще го увелича пак два пъти. Така. И сега го слагам това нещо и е същият размер. Така, имаме и черна линия по средата. Значи, това, където е едно, е намаленото и увеличеното, а това е две, оригиналната снимка не е пипана. Оригинал. Разбирате ли? И ето на 200% зумваме, айде на 100, даже ще съем на снимката. И ето това е пробата. Да правите някаква разлика случайно в детайла, нещо да сме загубили или спечелили или нещо такова, не. Така че изводът е следния, запазете си снимките като ги намалите два пъти, за да си спестите малко място на хардиска. Ето ви и още някой друг пример, както виждате разликата е минимална. Сега ако се занимавате сериозно с фотография, не препоръчвам да правите такива неща, защото вие реално губите резолюция. За такъв губите хроматичност, може би, защото съчетавате черно-белите пиксели в един. Така че оригинала си оригинал, ако искате да спестите все пак малко място на хардиска и не ви е чак толкова важна резолюцията, намалете ги. Даже вижте аз какво правя, да кажем, че снимката е готова и нали нищо повече няма да правя по нея. Ето, обръщам внимание какъв е детайла. И той е ето такъв. И правя имидж. Нали, да настроя резолюцията на изображението. Оригиналът на моя фотоапарат в случая е 5184 на 3456 пиксела. Аз ги закръглям на 3500. И става. Се найдя по-малко, но и пак се носи детайла. Даже в някои ситуации, ако примерно сами забележите, че не сте направили снимката толкова на фокус, мога да направите и още по-малко изображението. Примерно мога да направите 2500. Или пък можете да направите да закръглите височината, а не широчината. В смисъл, такъв Photoshop автоматично си изчислява пропорцията спрямо, нали, тази, която вече е на снимката. Ето сега го правим 3000 на 2000, приятно и кръгло, и както виждате листата са си отново, нали, толкова детайлни колкото преди. Даже можем да пляснем един шарпен, който в принцип не е за предпочитане, и оп, оп, всичко си е детайл, нищо не сме загубили, даже напротив, спестили сме мегабайти на хардискът си. Да. Обратно към ISO-то! ISO 100 значи не толкова светлочувствителна лента, колкото ISO 200 или 300 или 16000. Сега повечето фотоапарати от средния клас, които се продават в момента, DSLR-ите по пазара, могат да направят 64000 ISO или пък 128000 ISO, но това обикновено прави така, че в снимката да има шум. За какъв шум става въпрос? За и такъв шум. Шум. Много шум. Ето тук отново ще дадем за пример тези две снимки, които направихме. Те всъщност бяха три, но ще дадем тези две за пример случая, защото са двете крайности. Ако се спомняте, ги направихме в предходният епизод, демонстрирайки възможностите на обектива. Това, което трябваше да направим е разликата между затворен или отворен ирис. Това, което умишлено обаче пропуснах да ви кажа тогава, е, че съм дигнал ISO-то на снимката, тази, която е с по-затворения ирис. Простата причина, че, нали, както казах 1 000 000 пъти преди, когато затворим ириса, снимката става по-тъмна. И за да бъдат всички снимки еднакви на светлосила,
светила, просто дигнах ISO-стойностите, за да могат, нали, да изглеждат еднакво осветени. Снимката в дясно е тази, за която говоря в случая, нали, която е с затворения тирис и с повдигнатото ISO. Както виждате, тя изглежда малко така, не толкова чистоплътна за разлика от тази в ляво. Простата причина, че, както казахме, ISO-то генерира шум. И ако случайно не знаете за какъв шум говорим, нали, визуален шум, видеошум. Този шум, който виждате в тази снимка, в дясно. Всичко едно такова едно на петанца. На лилави, на сини, на зелени, на всякакви петанца. И този шум прави така, че и цветността да се загубва естествената на снимката. Това, което казах в началото, при електронната компенсация. Това е електронно издуване на експозицията. В смисъл, изкуствено е. И подобно на електронната компенсация прави така, че губи от стойностите на снимката. Тя изглежда светла, а някак си едно такова изнасилено цветно. Не е баш оригинала. Не е баш истината. Не е баш това, което ние виждаме оригинално с нашите очи. Това защо става? Защото на времето, когато са се произвеждали ленти, те са правени с различни химии. И тази лента, която е произведена чрез едни химии да бъде по-светло чувствителна, не е същата като тази, която е направена да бъде ползвана в светло време. Имало специални ленти за нощно време и за дневно, разбирате ли, това искам да ви кажа. Съвременните DSLR и телефони и въобще всяка една дигитална камера като цяло се мъчи да имитира този проблем и понеже, нали, повечето фотографии използват техники, които са им познати от едно време, когато е имало само лентови фотоапарати. Това е един стандарт, който е останал и все още съществува в дигиталната техника за снимане, но това представлява всъщност светлочувствителността на матрицата. Или това колко матрицата е настроена да улавя светлина и да я намира в тъмното, тогава, когато всъщност най-много ни трябва. В момента, 2017 година, един от шампионите, даже мисля, че това е най-добрият фотоапарат в случая, е Sony Alpha 7S и Alpha 7S2. Които в момента струват само някакви смешни 3 лева и 27 стотинки. Той е изключително светлочувствителен фотоапарат. Той може да дигне 128 000 ISO или 256 000 ISO, не помня. Много голяма стойност и почти никакъв шум не генерира, с което можете да направите така, че да снимате звездите, ако искате. Без помощта на трипод. Ето, примерно, вижте това видео тук. Този човек даже е снимал звездите на видео. По принцип, нали, няма как да заснимем на видео, защото ние разчитаме на време на времето на експозицията, за да заснимем една снимка, с, нали, да се виждат така звездите, обаче тук светлочувствителността на матрицата е толкова голяма, че тя сама по себе си се насища и можем да си направим, нали, видео на звездите. Да. Така че 50 мм обектив, сложен, нали, на Sony Alpha 7S, 256 000 ISO стойност и се виждат такива работи. Естествено, вече тук се вижда и шум, нали? Тъй, всеки апарат си има лимит. Всеки апарат си генерира шум накрая вече на възможностите си, но този апарат специално за разлика от примерно този, който аз имам, възможностите му са 200 000 пъти повече. Така че този Sony Alpha 7S и двойката са много стабилни машини, нали? Първата версия снимаше до Full HD, втората вече снима и 4K. И за старата е възможно да заснемем 4K, просто трябва да използваме външен рекордер, нали, който е вързан с HDMI кабел към апарата и бля. Но да, това са много мощни машини. Това, което е много интересно за тях е, че са също така с full frame сензор, което мисля, че трябваше да отделим малко време и на това. Какво значи full frame сензор? Общо, сензор с размерите на 35 мм лента. Това значи full frame сензор. Или някой като ви каже, купих си full frame фотоапарат. Или тяло на фотоапарат full frame. 35 мм диагонал на матрицата, който е 1:1 с размера на 35 мм лента, с която сме свикнали да снимаме от едно време. Глупости говоря, не диагонала, ами широчината на лентата е 35 мм. Ей, сега ги бъркам тя неща. Значи, ако ма чуете още път да кажа без дескам диагонал 35 мм, да знаете, че не е вярно. Става въпрос за широчината на лентата. 35 мм широчина. Има, разбира се, различни видове матрици, различни размери, например, моят фотоапарат 650D, 700D, 750D, те са с APS-C сензор, който е с една идея по-малък от full frame сензора. Но и по-големи формати, разбира се, от full frame формата, като например medium формата, обидето разгледайте тази таблица или пък разгледайте из интернет какво може да намерите вие. Но да, размери на матриците има, не са всички матрици еднакви. Защо се произвеждат различни размери и защо хората предпочитат големи матрици, причини има много, но една от причините е, че по принцип по-големите матрици генерират по-малко шум, защото има по-голямо количество фотосензори на квадратен нанометър и по-голямото количество фотосензори прави така, че да се генерира по-малко шум. Ако случайно не ми вярвате, че това е така, може да си да правите сами вкъщи един експеримент, който е общо взето обратният принцип. Хващате най-хубавия апарат, който имате, правите една снимка с максимално ISO, който апарат предлага, отваряте тази огромна шумна снимка после във Photoshop и я намаляте на някаква ниска резолюция, да речем 640 на 480, и ми кажете дали виждате шум вече в снимката.
снимката. Да, вярно, нямаме и детайл, обаче шума е изчезнал. И на обратният принцип, големият сензор просто елиминира шума в сензорите, защото за един пиксел работят няколко сензора. Разбира се, една от причините, технологиите се развиват и малките сензори стават все по-качествени, големите сензори стават все по-излишни, но да, пропорцията е такава една. На времето, за да се направи хубава качествена дигитална снимка, трябваше голям сензор. Сега вече и малките сензори в смартфоните ни правят доста прилични снимки, така че дали, това е един закон, който не е баш канон. Това е едно от нещата, което трябва да мислите обикновено, когато си купувате обективи. Дали този обектив е създаден за full frame сензор, дали е направен за APS-C сензор, защото ако обектива е за full frame сензор, може да го закачите на APS-C сензор, усилиш на вашия по-глупав фотоапарат, обаче ще имате в предвид, че малко ще е изрязана така картината, която прави обектива. А обратното, ако направите, ще имате едно такова черно... нали, по краищата, просто по простата причина, че обектива няма да може да покрива до край целия сензор. Трябва да става малко сено да си купите по-малки или по-големи обувки за вашия крак, който вие си знаете какъв размер е. Обаче, не се притеснявайте, на тази планета има всякакви преходници. Ако примерно вече имате някаква голяма колекция от обективи, които са full frame обективи, обаче сте си купили да речем новият модел на Panasonic, който е с по-малък сензор, купувате си един speed booster, като той, който виждате тук на снимката на MetaBones, който общо взето прави така, че е с една лещичка вътре на самият преходник, събира изображението от обектива и го прави с една идея по-дребно, като са по-малък сензор. И на всичкото отгоре този обектив вече става с една идея по-светлочувствителен, защото светлината му е концентрирана в по-малка точка. Да, и току-що осъзнах, че пак се разпреказвах излишно извън темата за така че връщаме се обратно на темата с ИСО-то. И защо този ми ти пусти шум се генерира? Самата матрица причини колкото искаш за генериране на шум, разбира се, има електронен шум вътре от самата електроника на електрониката на апарата на електрониката. Но това, което най-много бърка в окото на апарата, е слабата светлина. Значи имаме слаба светлина, да речем снимаме някаква нощна сцена. Дигаме ИСО-то, защото нали искаме да ни по-светличко такова. И това, което фотоапарата почва да прави, е да се измучва от пръстите какво се случва пред него. И като казвам, почва да си измисля, това важи за всеки един фотосензор на матрицата. Всеки един фотосензор сам по себе си почва да си измисля сега тук каквото и някакво черно, ама може би малко по-синьо черно или по-червено черно, не съм особено сигурен. Това е така, защото нали както матрицата и целият фотоапарат като цяло си има динамичен обхват, така и всеки един фотосензор си има динамичен обхват, както казахме нали преди малко. И когато сте му подали едни стойности на този сензор, които са много по-широко обхватни от тези, които са по-тъмните стойности, които му подавате, е ми много ясно, че апарата няма да знае какво да прави. Когато сцената, която снимате, излъчва много малко лумени, много малко лумени отново отиват в фотосензора, или всеки един фотосензор. И когато имаме примерно в една снимка от 0 до 50 лумена, няма да бъде информацията на матрицата същата, като ако абсолютно същата снимка я осветим добре и вече имаме 3000 лумена. Тези лумени, които между другото, ако не знаете какво е лумен, това е стойността, с която се измерва силата на светлината, тези лумени правят така, че се превръщат във всеки един фотосензор в матрицата в електрически импулси, които после тези електрически импулси се превръщат в пиксели, нали, на принципът на 0101 и бля-бля-бля. И когато светлината е малко, и тока е малко, което се генерира от матрицата. И съответно апарата трябва да добави от себе си малко ток, обаче той този ток, нали, не е къв да е ток, той трябва да носи в себе си информацията на снимката, а пак фотоапарата, нали, няма шесто чувство и просто добавя там някакви стойности, колкото горе-долу да закрепи положението и съответно излиза една много шумна снимка, която, нали, виждаме горе-долу какво се случва на тази снимка. Информативна е, обаче не мога да си я разпечатам, я се сложим в фоторамка, нали, някакси ни харесва. Проблемът е абсолютно същият, между другото, мога да ви дам такъв един пример, подобен, както при звука. Имате, да речем, една радиостанция, която така не е доста добре хваната, малко така шуми, обаче нали се чува музиката и вие сте я записали на една касетка и вече искате да подобрите звука, като го усилите на усилвателя до край. Е, това правиме в фотоапарата. Усилваме само звука. Той пак си шуми, пак е гаден, пак е с ниско качество, обаче е усилен. Разбира се, пак казвам, че всичко зависи също така и от производителя на матрици. Има матрици, които са страшно светлочувствителни и могат да ви извадят една камара стойности от един лумен само. Както този фотоапарат на Sony, който казахме. Той даже, за разлика от братчето си A7, е с много по-малко мегапиксел и прави много по-светла снимка. Това е така, защото броят на мегапикселите е по-малък, но не е размерът на матрицата. И както казахме преди малко, когато имаме голяма матрица с малко мегапиксели, имаме много повече уловена светлина. Това е от особено значение при фотоапаратите, които са направени да заснимат предимно видео, защото ако се замислим, за да направим едно 4K видео, на нас са ни нужни 8,3 мегапиксела само, не повече. Вижте, ако става въпрос за фотография, тогава вече стойностите трябва да други. Затова хората казват, че ако ще правиш фотография, имаш нужда от едикъв си фотоапарат, но ако ще правиш видеография, имаш нужда от еди какъв си фотоапарат или може би от някаква друга направо дедикейтната видеокамера за тази цел.
Да, чухте ме правилно. На видеокамерите сензорите са нарочно по-малки, защото няма нужда да бъдат по-големи. Те снимат видео, не правят снимки. Та за това се генерира шум в матрицата, нали, това е една от причините. Както казахме, производителят трябва също така да не си оставил ръцете вътре в електрониката. Шум се генерира, когато се изкуствено усилва светлината на снимката. Просто няма мърдане. Ако искате хубава качествена снимка, както казахме в началото на първи епизод, трябва светлина! Това е общо взето това, което прави папа. Това е общо взето това, което прави ИСО-то, отговаря за светлочувствителността на матрицата. Казано накратко, ако е много високо ИСО-то, имаме повече възможност да имаме шум, ако е по-малко, снимката ще е чиста. Ако да речем стандартното за матрицата е 800 ИСО, от 800 нагоре шансът за шум е все по-голям и по-голям, а надолу нямаме проблем. Така, край. Толкова за днешният епизод. Много ми се искаше да го събера заедно с кулминацията, така да стане един епизод на цялото това. И в третия епизод да сме приключили вече с фотографията, защото и на мен почна да ми тежи всичкото това да го правя. Обаче няма как. И това искам да кажа, и това трябва да кажа, и това важно, и онова важно. И накрая клипа пак стана 38 минути дълъг, така че ще оставя кулминацията за последният, обещавам, четвърти епизод. Където набързо ще припомним какво сме си говорили до сега всичките епизоди и защо тези всичките неща са взаимно свързани. И най-накрая Аджиба да обясни как да направите снимка на снимката, така наречената преснимка, защото това беше всъщност оттам тръгнахме, пък вижте докъде стигнахме да го е. Ай сам тъй, приказва ли Георги, приказва. Ще намери едно камъче на улицата, ще го взема и ще каже, хо, идея, ще взема да напиша Война и мир. Така че да, довиждани, I love you very much, надявам се да ви е много интересно това, което правя и ще се видим в следващото видео. Ако искате да подкрепите финансово дейността ми, може да го направите в Patreon, защото нали директно през YouTube пари се правят на куково лято. Вземаш една куковица, чакаш да дойде лятото, слагаш се едно с работа и почваш да правиш пари. На Patreon, слагате там една сума, каквато искате. Може да цъкнете дори едно доларче само. Няма да го забележите, защото е едно доларче. Пак аз ще го забележа, защото е едно доларче.